От новия спортно състезателен сезон ще се извършват размествания на треньорите, водещи някои от отборите в детско инушеската школа на Берое. Начало на родените през 2010-2011 година застава Стефан Динев, а на тези през 2009-та Марио Колев. Родените през 2008 ще бъдат обучавани от Венелин Сивриев, а тези през 2007-та от Атанас Димитров. Иван Желев е начал на родените през 2006-та, Слави Жеков на тези през 2005-та. Родените през 2004 година ще бъдат обучавани от Радостин Александров, а тези от 2003 от Сидар Димитров. Атанас Рибарски ще е тренер на родените през 2002 година, Тодор Станев на тези през 2001. Иван Гаджев става начало на елитната група. Петко Петков и Борис Киров ще бъдат скаути към детско-инушеската школа и ще отговарят за нейната селекция. Освен това, те ще бъдат консултанти към всеки един отбор. В най-близко бъдеще ще бъде обявени новия директор на Детско-инушеската школа. До такъв Емила Танасов напусна поста заради множеството си ангажименти в тренерската школа на Националната спортна академия. Ръководството на професионален футболен клуб Берой му благодари за съвместната работа и му пожелава успех!